15 секунди по-късно виждате Дидо и Джонката, които ще говорят за ретро. Както винаги, когато са двамата заедно. Нали така? Абсолютно винаги, да. Джонка, каква ще е играта този път? Играта този път е изключително гуфи и се надявам да има доста геймери и зрителите ни, които да разпознаят приятния и приятен вид. Хората тук в студиото, като им казах всъщност какво сме подготвили, като видяха от сценарния ред, направо подивяха някои от тях. Имаше доста добри реакции. Надяваме се и вашата да е толкова добра, когато ви кажем едни три букви с една цифра след тях. Искаш ли заедно? Хайде! МДКВ! Или МДК? МДК, МДК, Еспорт, Еспорт, Гейминг, Гейминг. Ако тръгнем да говорим за изговаряне, можем да хванем и GTA, че доста често се спомена като като GTA, GTA, чувал съм го по новини, така между другото. И да. Примерно, има неща, които просто не мога да ги кажеш WCG. Мога да кажеш WC Ghetto. Да. Как да не кажеш WC Ghetto, човек? Но МДК звучи, просто звучи. МДК. МДК. Почти като този паметник на Murder, Dead, Kill. Столичната култура, дето краси. А него няма да го назоваваме, че тогава вече ще ни губят от себе. Добре. Готови ли сме? Искате ли да видим видеото? Айде да го видим. Има такива игри, които не можеш да спреш да играеш и едва сдържаш смеха си, когато през цялото време се чудиш какви наркотици и в какво точно количество са необходими за създаването им. Все признатите майстори на този тип електронни развлечения гордо носеха името Shiny Entertainment и още дебютът им, Earthworm Jim, показа, че те не следват отъпкани пътеки и далеч не ги вълнуват правилата. Сладкият платформер с участието на земния червей имал късмета или нещастието, въпрос на гледна точка, да попадне на високотехнологичен космически костюм, се превръща в страхотен хит и ражда продължение година по-късно, както и анимационен филм, поредица комикси и дори серия от екшен фигурки. След Earthworm Jim, Shiny решават да не задълбават в един франчайз, а да пробват нещо ново. Въпросното ново се появява след две други игри, доста подобни на Earthworm Jim. То се нарича MDK и излиза за PC през 1997 година. Заглавието е мистерия само по себе си, като предположенията варират доста, но най-популярното и открито дори в кода на играта е Murder, Dead, Kill. В MDK поемаме ролята на Кърт Хектик, чистач на борда на космическата станция The Dandy, в която живее и твори хахавият професор доктор Флюк Хокинс. Когато Земята бива нападната от високотехнологична извънземна раса, която изсмуква залежите от полезни изкопаеми, ученият вижда възможност да тества последното си изобретение, така нареченият Coil Suit. Костюмът представлява, по думите на доктора, революционна лека броня, способна да отблъсква куршуми, пчели и малки, но много твърди пръчки. Професорът подкупва Кърт с голяма купа унгарски гулаш, за да надене експерименталната броня и да тръгне на мисия за спасение на Земята и доставяне на кашон с портокали, наречена Mission Deliver Kindness. Костюмът е наблъскан до козирката с полезни джаджи. Благодарение на вградения в него парашут, Кърт може да глайдва и да използва въздушни струи, за да достига високи места. Дясната ръка на бронята е заменена от лека картечница, която е и основното ви оръжие в МДК. Отделно, във визиора на костюма е вграден оптичен зум, който в комбинация с единичен изстрел на специален патрон от картечницата играе ролята на снайпер. Геймплеят е микс между платформинг и здрава пуценица, като естествено всичко завършва с успех или с други думи, преждевременната кончина на лидера на извънземните нашественици, който носи подозрително германското име Гюнтер Глут. Финалът, представен като черно-бяло музикално видео, показва как Кърт, докторът и поредното му ново изобретение, куче-робот с 6 лапи, празнуват победата и спасението на Земята. За съжаление, така и не разбрахме дали доставката на кашона с портокали е била сполетяна от същия триумфален успех. Подобен микс от кретения, шутър и платформинг няма как да не се приеме добре. MDK става страхотен хит, а съвсем скоро се появява и порт за PlayStation. Shiny to Taxi се заемат с продължение, което излиза в началото на 2000-та година. Първо за Sega Dreamcast, а 4 месеца след това и за PC. Играта започва тъкмо там, където свършва предната. Докато кучето Макс, докторът и Кърт все още се радват на пировата победа, се оказва, че друга група извънземни са взели Земята на мушка. Те са повече, по-големи, по-зли и по-упорити. Макар и с нежелание, Кърт отново навлича костюма, но този път към битката се присъединява и Макс. Приятната изненада е, че можем да поемем управлението и на доктор Хокинс, който отбранява орбиталната станция от набезите на инопланетяните.
Всяко от 10 нива е абсолютно самосиндикално и уникално, както като геймплей, така и като архитектура. Редуват се Actions Quest, пак Action, но с доза фън и пак, и пак, и пак. Играете последователно с всеки от персонажите, което за това време беше нещо невиждано в триизмерен екшен. Геймплеят всеки от тях се различава драстично. Скърт, например, се играе доста офанзивно, а да не забравяме и вече познатия снайпер. Без чиято употреба няма как да минете определени части от нивата. Макс е не по-малко агресивен, но и доста хитър. При него можете да избирате какво да носи във всяка от четирите лапи, които не ползва за крака. Не мога да ви опиша какъв кеф е да си намерите 4 узита и да сеете разрушение около себе си с тях едновременно, или да не говорим за 4 минигъна. Единствено в нивата с Доктор Хокинс, екшенът не е чак толкова на преден план. Той все пак е учен, така че играта с него се върти около комбинативно мислене и изтребване на гадовете с хитрост, а не с груба сила. От водопроводни тръби и електрически кабел, например, можете да си направите стълба, с която да стигнете по-нависоко, където... няма да ме подлъжите да ви подскажа. За сметка на това ще ви предупредя. Из нивата има тук там по някоя дупка с съблазнително пробляскваща питанка над нея. Ако решите да видите какво има вътре, ви препоръчвам да сейвате преди това. Понякога има оръжие или аптечка, но доста често се случва отвътре да изкочи боксова ръкавица на пружина и да ви прати на пода с 20% здраве по-малко. И това е на принципа на абсолютната случайност, така че внимавайте. МДК 2 всъщност е представител на онези произведения на индустрията за електронни развлечения, които излизаха по времето, когато девелоперите сами диктуваха как ще изглеждат и ще се играят техните заглавия. Иновациите бяха на килограм, като почти всяка излизаща на пазара игра носеше по нещо ново и бягаше от рамкирането в точно определен жанр. Следващата игра на Shiny, Messiah, е пример за това, както и излязват съвсем малко след МДК 2 наша любима Giants Citizen Kabuto, която с Дидо ще ви представим някой път. Сигурност. Тенденцията за троицата герои или раси, геймплеят с които се различават коренно, е доминираща за това време, като още StarCraft е като микс от 3 коренно различни игри, съчетани в перфектна хегемония. Враговете носят имена, които могат да предизвикат болки от смях на англоговорящите, като Botox, Ultra Botox и Schwang. Дизайнерите са ги дарили с много интелект, страшен външен вид и уникално чувство за хумор. Няма да забравя как, докато се мъчех с Макс да скачам по едни реещи се платформи, тумба извънземни добре скрит под бронираното стъкло на корабчето си, викаха браво на моите успешни опити, но не толкова успешните. На едно място трябва дори да танцувате, за да продължите нивото. Подобни изпълнения не са нещо ново за Shiny. Съизвестен е случаят от Earthworm Jim 2, в който босът е малка рибка, която Джим просто изяжда. В MDK2 обаче кретенията е на Макс и е издигнато до ниво, което доста дълго време няма да бъде достигнато от нито една друга игра. В графично отношение, играта изглежда прекрасно за времето си, благодарение на Omen Engine, разработен от BioWare специално за нея. Когато MDK 2 излезе, впечатляваше с огромните си нива, с изключително детайлни текстури, както и смехотворно ниските системни изисквания. Това, между другото, може да се каже и за първата игра. За подкарването й не се изискваше видеокарта, а беше достатъчен просто един Pentium процесор. Моделите бяха изградени от доволно количество полигони, а огромните босове не губиха нито частица от детайлност си, въпреки че някои от тях достигаха размерите на небостъргач. Комбинацията от екшен, огромни отворени пространства и хитрите, не чак толкова лесно разрешими пъзели, допълнени с безумните пардящи, кихащи и подсмърчащи гадини, правят изиграването на MDK 2 задължително за всеки уважаващ себе си геймър. Ако пък случайно сте алергични към игри от преди 2007, имаме добра новина за вас. MDK 2 наскоро беше преработена в HD с по-детални текстури и модели, така че дори вие ще можете да и се насладите в пълният и блясък. И за финал, предизвикваме ви да ни кажете някоя по-изтрещяла и гуфи игра, тъй като с Дидо не можем да се сетим за заглавие, което едновременно да е толкова дебилно и все пак да се ползва със статут на истинска класика.